Започваме работата с проучаването на темата и написването на сценарий. В него описваме всяка сцена възможно най-подробно. Кога, какви ефекти и анимации ще има, как ще се представя информацията, дали на зелен екран, със снимки в реални условия или само говор зад кадър. Хубавото при колективната работа е, че понякога имаме различни идеи за това как една сцена ще се представи най-добре, но успяваме да достигнем до вариант, който е сумарно по-добър от всеки един по-отделно. След като сценария е готов, започва същинската част. Подготвяме импровизирано студио с зелен екран. Използваме дълъг плат зад нас. Идеята на този едноцветен фон е по-късно при обработката той да бъде премахнат и зад нас да сложим фон по избор. Именно при снимките изпитваме най-големи трудности, що се касае до осветлението. При снимките на зеления екран фона трябва да е възможно най-равномерно осветен, избягвайки всякакви сенки. Това е трудно поради ограниченото пространство. За да се хванем в камерата в цял ръст, трябва да сме много близо до екрана, а много близо до екрана означава изключително прецизно поставяне на прожекторите и другите осветителни тела. Извън тези студийни снимки, правим и снимки в реални среди, навън или в къщи. Като всеки път, за всяка сцена нагласяме осветлението, камерата и микрофоните. Правим поне по 2 добри дубъла на всяка сцена, за да може да имаме избор при монтажа, ако нещо не ни харесва. Един ден отива и за записа на говора за кадрите, когато няма човек на екрана. Отново правим по няколко записа, за да сме сигурни. Тук трудностите са външните шумове. Понякога се налага да правим по 10 дубъла на една и съща реплика. И то не защото бъркаме при изговарянето, а защото, например, минава самолет и се чува. Трябва да се има предвид, че не използваме никакви професионални студия, звукоизолации или скъпи микрофони. Разчитаме изцяло на това, което имаме и софтуерна обработка по-късно. С това общо взето приключва работата ни като актьори. След това влизаме в ролята на монтажисти, аниматори и хора по специалните ефекти. Всяка една анимация, колкото и проста да е тя, отнема часове или дори дни, за да се изготви качествено и да се нагласи тайминга според говора. Правим 2D и 3D анимации, за да обясним различни физични явления, като времепространствения континуум, например, или мухата, която лети из стаята, за да илюстрираме координатите. Освен анимациите, изготвяме и специални ефекти, като пушици, отблясъци и фонове, които са зад нас. А как точно правим заместването на фона? На специална програма казваме да замести всеки чисто зелен пиксел от екрана с картинка или клип по избор. Използваме зеления цвят, тъй като той най-малко се среща в човека и няма шанс да ни изчезнат части от тялото при заместването. Както вече обяснихме, ние се снимаме на зелено платно, но то не е достатъчно голямо, за да може да закрие всичко зад нас. Ето защо при монтирането добавяме 2 странични ленти и вече готовата сцена използваме при заместването на фона. Освен кадри на зелен екран, имаме и такива, снимани в реална обстановка в стая, където трябва да се отиграе сцена. Всяка една отделна сцена се снима по-отделно, като всеки път нагласяме камерата и осветлението. После сглобяваме всички тези кадри в едно, за да се получи крайния резултат от последователни клипчета. Това е частта,
където най-много страдаме от случайни грешки, получили се по време на снимките. Всяко едно недоглеждане, докато сме снимали, трябва да се коригира, софтуерно или чрез смяна на сцената. При влизане на някаква реклама в кадър, например, тя трябва да се премахне чрез закриване. Неравномерното осветление по време на снимките пък прави трудно заместването изцяло на зеления екран. Метеорологичните условия също са важен фактор, с който се съобразяваме. Има сцени, при които се налага да слагаме допълнително сянка на места, например, поради лошото време, в което ни се налагаше да снимаме. След като сцените са готови, се преглежда филма и се измисля дали ще има музика, каква ще бъде тя и други звукови ефекти за определени сцени. Изготвяме музиката сами, изцяло с помощта на софтуер. Освен това, говорът минава през филтри, за да е по-чист и да няма шум. Заместваме звука от камерата с звука на микрофоните, тъй като те са по-близо до нас и са по-чувствителни. След като всичко е готово, изготвяме обложка на филма, записваме първото копие на DVD и правим меню за избор на сцени. Менюто е с лесна навигация. Може да се избират определени части от филма да се гледат или целият филм да се пусне без прекъсване. Премиерата обикновено е пред нашите съученици и преподаватели, но по-късно се представя и пред други училища на наши приятели и познати. Филмите досега винаги са се приемали изключително добре от хора на всякакви възрасти. За разпространението сме създали и сайт на проектите ни и връзки с социални мрежи като Facebook и Twitter. Самите филми са качени в интернет и могат да бъдат свалени безплатно от торент сайтове или гледани онлайн. Надяваме се с настоящия филм "Едно пътешествие в 4D" да спомогнем за развитието на желанието за наука у младите хора, за да могат да разберат, че физиката не е само в класната стая.